Здравейте, казвам се Асен Божилов. Откакто завърших софтуерния университет, работя в Endeavor. Реших да запиша техническия университет, след което третата година вече осъзнах, че това, което го уча, едва ли искам с това да се занимавам, едва ли има някакво бъдеще или ще преуспея с него. Затова реших да се занимавам с софтуер. Тогава научих за първи път за софтуерния университет. Той още не беше започнал, аз съм от първия випуск, след което се записах за него и оттам тръгна моята цяла страст към програмирането. Преоткрих един нов свят. Софтуерния университет ни научи да не се плашим от новото предизвикателство, от новата технология, която трябва да използваме. В момента работя за Endeavor, аз съм Application Developer. За тях видях от обявите в софтуни за работа и странното беше, че за първи път тогава се запознах с така наречения SharePoint, който се използва предимно в тази фирма. Тук дойдох на обучение, бях първоначално стажант, който ни фирмата един вид на нас ни плащаше, за да научим тази нова технология, след което имахме изпит, за да е сигурна фирмата, че ние през тези месеци, които са ни плащали, не сме си губили времето. И после почнахме лека по лека да ни добавят към тяхните проекти и да видим как ще се справим в тази среда. Всеки ден в Endeavor е едно ново предизвикателство. В момента в Endeavor се занимавам с голям международен клиент с дългогодишен опит, който всеки ден ми дава все нови задачи. Един ден пише на JavaScript, другия ден пише на C-Sharp. Ние сме разделени на няколко екипа по 10 човека, сред които всеки от тях работи за конкретен клиент, който екипа се стреми да изкара крайно приложение към този клиент, което не е един вид, ние не прекъсваме с това крайно приложение, а с времето го развиваме и го усъвършенстваме това приложение, за да може клиента да е готов и пак да потърси услугите на нашата фирма. Целите ми в компанията са да се развивам колкото се може повече в технологиите, да научавам се нови технологии, с които да са ми полезни и да съм полезен на компанията. Пътя за новите студенти, които искат да кандидатстват в Endeavor, е първо един клик, за да си изпратят CV-то, след което те имат да минат няколко етапа на одобряване, което ако са амбициозни и имат и вярват в себе си, и имат нужното отделено време, за да могат да се усъвършенстват, ако не са перфектни, лесно може да стигнат до Endeavor.